Coção, e coção. Yudê, vou de Dubai. Oh, pues na IT, eu vim a tardar, porque se por acaso, obviamente, eu com o destino de alimentar a bola. Как и да е, това няма да ми пречи на настроението, защото тази турбичка, знаеш ли какво има в нея? Има дрехи. Точно така, отивам на зала. На зала при моето момче Хайдър, с който се направих тато си. Трябва да покажа, аз с мен ви показах хубаво тато съм. И сега ако е окей, ще го покажа. Но ще потренирам малко и нямам търпение, защото не съм тренирал от адски много време. Само да карам колело вкъщи, вчера карах три пъти колело. Помагаш ми с лепенето на плочки. Да бе, аз това правя. Дойдох да помагам на Хайдър да лепим плочки. Не е въобще да тренирам, аз не се дръс. Зоната на гърдите е затворена. Зоната на гърдите? Ма не мислиш да правя гърди. Мамка му. Това ще правя... О, значи това лепиш. Яко. Покажи на всички хора татуса. Знаеш колко хора искат да видят татуса ти? Те не са да го виждали. Е, не успяхме да го видим. Да го видят. Не мога сега къде да ти го покажа. Трябва да се обличам тук за това. Абе, как? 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 Можеш ли да го си? Може да се видиш. Я. Добре, да. Е, добре, добро си, добро си. Къде е тяната сега? Той е болен, той е коронавирус. Тяна, липсваш ни. Добре, почваме да блъскаме. Да гърмим, с моя склад, с моя генг, с моя тим, бич. Да гърмим, няма спрем, няма спрем, ще гърмим, бич. Хубава тренировка направихме. Аз ден, той още е бачка, после ще тренира. Какво правиш в карантината ти? Гледам сериали. Кой ти е любимия сериал? Чета книга. Чета книга. Кой ти е любимия сериал? Нямам любим сериал. А, кой гледа последно? Не, това е Sex Education. А, Sex Education. Браво. Браво, браво, браво. Хубаво сериалче. Още взето карантина day. Not cool. Not cool for карантина. Добре, че е Хайдър, за да прави нещо, защото иначе ще я да издивея. Да. Да. Утре пак. Плюс да кажеш, давай, ми помогни. Мохве, давай, аз снимам. Нали трябва да го докажеш, че си мъж, че можеш всичко сам. Да. Аре, брат, давай. Мога всичко сам. Чао, да. Еш, държа го. Йо, това е чер... Йо, брат, аз точно си измих ръце. Корона тайм! It's корона тайм! Може да ми обясниш? Чакай, как си толкова готин? Как го правиш? В смисъл, тази шапка дори не ти става. Знам, че е реквизита, ма. Шапката наистина не ти става. Ама пак ти си окей. Много е странно. Вятър. Вървам се. Хайдър даде на Хелчо два балона. И сега ще я знам. Защото нямам вълк контент. Трябва да е зрадал някакси, за да имам гледания. Супер странно е чувството, че нямам никой. И въобще самата енергия, която се усеща. Но за това си имам тези балони да зарадвам малко, да карам малко и смеха ежедневието, защото няма откъде иначе. Няма откъде тя, няма какво да прави във къща. Издивява. Но всички сме така, не сме с нея само тя. Поне аз имам възможността да отида на фитнес, иначе направо... И какво имам за теб? Балони! Моля. Ти го изтърва. Ти си изпорчена яце. Мама, изпорчена яце. Дежи на помощ. Мама, изпорчена. И с това се забавляваме в карантината. Вече ден не знам кой. Еля не е виждала балони се едно. Добро утро. Еля спинка в момента. И съм измислил нещо много яко. Тъй като ми е адски скучно вече, а е 8 часа или 9-10 нещо такова, но тя продължава да спи, ще се събудим. Пък и все пак е карантина, трябва да измисли нещо. Ще оставя сега камерата там, тишичко ще оставя и ще вляза с надута музика. Ето я. Ето тук ще ти. Малкото бебе ти спи.
Е, сега ще влезем от там, ще си на лаптопа и ще пуснем музика. Ето сега тук слагам. Сега слагам. Косам дал и косам взел. Не иска да знаят за мен. Ставай! Косам взел. Няма, ставай! Аре, бе, търна! Събуди ли се, мишленце? Аз се събудих. Хубаво ли беше събуждането ти? Да. Сега готова ли си да за новия ден в къщи? Да. Под карантината? Да. Какво ти е любимото занимание в карантина? Не, да гледам, а да рисувам. Да рисуваш? Това ли ти е най-интересно? Да. Какво обичаш да рисуваш, бати? Не, аз не мога. Аз мога да само да рисувам момчета и... Е, бабко ти не ли момче, бе? Че аз мога да рисувам, но аз повече обичам да рисувам природа. А, природа. Пеперутки там. Е, това са животни, това са насекоми по-точно. Насекоми. Природа, какво имаш на предвид път на природа? Ами слънце, тревичка. Знам това? Не. А батко ти нещо обичаш да рисува? Какво? Море. И аз също мога да рисувам море. Не, аз мога по-хубаво море. Море и остров с палми. Това е любимото място на бати, мисля да си го направя на татус, между другото. Ти имаш вече татус. Давай, мама, ще си направя още един, но още няколко. Да, аз знаеш колко татуса искам? Да, знаем, че искаш два татуса. Не. Колко? Четири. Станаха четири, боже мой, за един ден вече са станали четири. Мамо, това бебенце още няма татус, няма да може да я спасим. Ще е цялата, ще е новия татус толнър. Пичове, това ще е влога между другото. Хел, чуеш, дойдеш ли да я направим край на влога? Алева, между другото, много добре се представяме с миналия влог. Успяхме да направим 100 лайка, дали ще успеем на този? Предполагам да. Вярвам, че можем. Еле, ще успеем да направим 100 лайка? Да, нали? Дай 5, бе. Скоро мога ги увеличим. Така че, смесо с нас ли сте? Ако не сте го направили, абонирайте се за мен. За нас. Защото... Влоговете ще са с нея и с мен, защото под карантина. Още колко дена? 10 май. Още 10 дена или повече са. 11 май. Да не го мислим така, много дни са, но може да станат и повече. А може би 19. Стига да, айде не са 19, защото няма да мога да те изтрая. Добре, абонирайте се за мен, харесайте това видео, да го направим 100 лайка отново. Да. Айде, вярвам във вас, пичове. Вярваш ли в тях? Да. Добре. Еля, вярвам във вас, какво чакате? Направете го. И също, като се абонирате, не забравяйте, ударете тая камбанка. Да. Размържете, направо, разкажете играта на тая камбанка. Трябва да знае кои сте вие. Да. Айде, чуваме се, маняци. До следващия път. Чао. Да гърмим, с моя склад, с моя генг, с моя тим.